още един успешен работен ден, екип? Мисля, че дойде време за ПИО. Какво е това? ПИО значи почивка и отпускане. Сега ще ви дам почивка и отпускане. Кална вана. Много луксозно. Гмуркам се! Елате де, калта е супер! Много е отпускащо! Благодаря и ти! Много е приятно! Нека ви покажа новите функции на ваната! Ваната трябва ли да се клати така? Считай го за масаж! Защо пак аз? Време е за сърф! Добре! А сега искам да ви покажа още нещо! Не беше ли отпускащо?